Става, гайс. Така, значи... О, Luca. И така, гайс, какво става? Hey, guys, stop going to fanboys. Ха-ха-ха. Кого изкривам такой? Пишки. Да се целуним ли сега? Беге, бе, чора. Бате, виж какво направи с Луката. I don't fucking care. I'm just so funny, бе. И така. Днеска... Не, бе, стига, Люшко има. Виж, бе. Люле, ме. Как виж? Чора. Чай, аз сега ще ти е много готино. Бата ще му обеси, же. Не. И така, хора, днеска отново ще хейтиме Туни Муни. Какво, бе? Курлеш ли имам? Да. Беге, ти не мога да караш, бе. Може ли аз да карам? Чакай. Аз много не го карам. Чакай, да. Беге, бе. И така, хора, днеска Ману Фака ми каза, че не иска да ме хейти. Каза, че не иска да ме хейти. Той не иска да ме хейти. И че така, добре, брат, сдобряваме се. Обаче ти си тъпия, не аз. Шегувам се, брат. Обаче, мога ти кажем, че не е вярно, брат. Сега да ти кажем, че аз имам причина да те нахейтим. И това защото ония път аз да накам ти, брат, какви неща говореше за мен сега. Ага, сме честни, искаш, брат. И в момента мога да го говоря малко по-смешно, защото ако го говоря сериозно, брат, ти казвам, че няма да имам гледания, да. Мен това ми е да имам гледания, разбираш ли, брат? И затова ти казвам, че ти, брат, защото ми беше казал, ей, майка, ти тъпа е, сега направо ще те разбия от бой. И пич, не съм казал, че ще те набия. Кам ти? Не съм казал, че ще набия. Ако го бях казал, сега ще го потвърдя. Чакай. Обаче, не съм го казал. Но ако искаш, ми прегледай старите видеа, дето съм ги стрил, защото мога ти кажа, че съм ги стрил. Не знам защо съм ги стрил, честно казвам, брат. Обаче мога ти кажа, че имаш причина да те хейта. Ако искаш, сега се сдобри с мен. Обаче, ти казвам, брат, няма да ти се размина, приятелче, казвам ти. Няма да ти се размина, казвам ти. Човече, много съм уморен, хора, да знаете. Да, много съм уморен. Айде, селфи. И така, селфи. Бам. И така, бай.